Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Аз съм Асия, за всички от вас, които попадат за първи път на мое видео. Днес ще си говорим за дрехи за бременни. Бях ви обещала да направя отделно цяло видео по тази тема, така че ето го и него. Като идеята ми беше да бъде малко по-информативно, не просто да ви покажа нещата, които съм си закупила аз по време на този период, ами да ви разкажа малко какви са моите виждания, какво е моето мнение по въпроса, да ви дам някой друг полезен, надявам се, съвет и просто да ви покажа аз как съм действала, какви неща съм си купила, с какво ми е било удобно, какво мога да ви препоръчам, дали съм си сменила изцяло гардероба или по-скоро съм използвала някои и от нещата, които съм имала налични. Така че цялата тази информация ще се постарая да събера тук и ако тази тема ви интересува, продължавайте да гледате. Така, ще започна малко по-далеч, като всъщност ви споделя, че моят термин е през август и съответно аз забременях или по-скоро научих, че съм бремена в началото на януари месец. Забременяла съм някъде средата на декември и предимно в топлите месеци коремчето ми започна да става по-изразено и да имам нужда от нещо по-широко за носене, но все пак съм подготвила и няколко неща, които са подходящи и за по-студено време, за есен и за пролет, така че се надявам да има за всеки по-малко. Постарала съм се да разделя видеото на категории и да си говорим кои са дрехите, които според мен е хубаво да си купите и да ви покажа някои от нещата, които съм си закупила аз и от кои магазини съответно съм пазарувала предимно. Преди да продължим обаче, искам да засегна темата с килограмите и за това как всяка една от нас се чувства по време на бременност. И искам да ви кажа и да ви помоля истински да не се впечатлявате от тези неща и да се наслаждавате на този период, който за мен е един от най-страхотните в живота на една жена. Аз от личен опит мога да споделя, че през цялото това време, макар че също съм качила, макар че имам разни раздразнения на кожата и, например, повече запушени пори и така нататък, което не е от никакво значение, през цялото време се чувствам адски женствена и просто не мога да ви опиша колко много се харесвам. Никога не съм се харесвала толкова много. Постоянно се гледам с коремчето. То имам чувството, че расте всеки изминал ден. Не спирам да му се радвам. И колкото и да ми оттесняват дрехите, аз адски много се наслаждавам на този период. Въобще не съм очаквала, че чувството е такова, но ето, че го изпитах, така че искам наистина да насърча тези от вас, които се притесняват от килограми и така нататък, да не го правят. Това е нещо супер повърхностно, което в крайна сметка след това се оправя. Дали по-бързо, дали по-бавно, няма абсолютно никакво значение. Важно е ние да се чувстваме добре в кожата си, да бъдем уверени и наистина да се наслаждаваме на този така важен момент. Радвайте се и оценявайте по-малките неща и моментите, които имате вие с бебчето, докато е още в корема ви, защото са незаменими. Сега ще разгледаме всъщност дрехите категория по категория и ще си разказвам просто на глас мислите и ще ви споделям какво съм предприела аз като покупки, кое ми е било полезно, кое ми е било удобно и ако мога по някакъв начин да ви насоча, както ви казах, всичко, което съм си купила и успея да намеря, ще го сложа като линк отдолу. Дори някои дрехи да не съм ги показала в видеото, може да разгледате всички линкове отдолу и да си вземете някоя друга идея, ако нещо ви хареса. Започвам всъщност и с един мит. Тъй като аз, когато разбрах, че съм бременна и споделих на свои близки, на приятелки, нещото, което масово чувах е супер, ти ще си бременна през лятото, слагаш си една рокличка, нали, много ще ти е добре и можеш да си носиш дрехите от преди това. Искам да ви кажа, че това за мен въобще по никакъв начин не важи, защото при мен всички рокли са с ципове, дали в задната част, дали в страничната и има може би една-две, които са на ластик и продължаваха да ми стават след като качих и ми се появи коремче. Така че лично за мен това е един мит, който се твърди за жените бременни през лятото. Между другото, ако вие сте били
или сте, може да ми споделите дали и при вас е така. Но когато при мен отпаднаха роклите, отпаднаха съответно и панталоните, защото дори да съм имала такива на ластик, те са били на ластик, който не се разтяга чак толкова, съответно не можех да ги ползвам. Единственото нещо, което влезе в употреба, това са тениски и топове. Например, топа, с който съм в момента. Това са нещата, които аз преизползвах, както и някои от връхните дрехи. Но нека ги разгледаме по-отделно и ще ви споделя малко по-подробно кое ми е ставало, кое съм си купила и така нататък. Това, което правех аз в началото, е да нося широки неща, които не подчертават по никакъв начин коремчето. Впоследствие осъзнах, че подчертаването на коремчето и на формите, които имате докато сте бременни, супер много ми допада. Мисля, че придава женственост и че изглежда страшно сладко. Така че някои от дрехите, които ще видите, са точно такива, които подчертават коремчето и изглеждат много, много приятно. Има и такива, които разбира се са по-широки, защото аз по принцип съм човек, който никога не носи нищо по себе си. Обичам всичко да ми е оверсайз, да ми е широко. Дали си купих много неща? Да. Дали си струваше? Според мен да. Според мен трудно бихте ползвали нещо, което имате налично и според мен е просто неизбежно да си купите нови дрехи, колкото и на мен да не ми се искаше, колкото и да бях наясно, че ще ги нося само няколко месеца. При мен някъде до средата на април си ми ставаха моите дрехи, които носех и преди това. И след това започнах да се чувствам некомфортно в дънки. Знаете, април все още няма как да се ходи с къси панталони, с много рокли, а и аз, както ви казах, нямах много рокли, които да мога да използвам. Така че средата на април се възползвах от едно много голямо намаление в H&M и си взех първите така неща за бремени, първите дънки и неща, които бих могла да ползвам и лятото. Предимно това е магазина, от който съм пазарувала, като има и едно-две неща от Shein, едно-две неща от Reserved, но предимно H&M беше моето спасение. Така че нека започваме с категориите и да ви обяснявам подробно какво съм си взела и какво смятам, че би ви било полезно, ако сте бременна в този период. Любимата ми категория, това са именно роклите. Купих си няколко и съм много доволна от тях и смятам, че ще мога да си ги нося и след това. Важно е, както ви казах, роклите да не ви стягат никъде, да не бъдат с ципове и просто да се веят свободно. Като аз имам всякакви варианти. Имам къси, които са надолу широки, имам дълги, които се разкрояват от гърдите надолу и имам рипс рокля, която е по тялото и която също много ми харесва. Според мен, за да ви седи добре, докато имате коремче, е добре роклята да се разкроява, ако се разкроява от гърдите надолу, да не бъде някъде ето тук по средата, защото това ще ви накара да изглеждате малко по-пълна, отколкото всъщност сте и няма така хубаво да подчертая коремчето. Другия вариант е тази рипс рокля или всякакви рокли по тялото. Като аз лично по принцип не съм фен на средната дължина. Аз обичам или да е къса, или да е дълга. Такъв вариант, който до коленете, малко под коленете, определено не е моя. Имам една-две такива, които по очудващо ми седат добре, защото според мен по този начин кройката ви скъсява, но имам и такива, определено не ги препоръчвам и определено според мен заложете или на дълга, или на къса рокля, като както ви казах, най-важното е да ви е удобна, да няма абсолютно никакви ципове и да по възможност да бъде на ластик. Ще видите близки кадри на някои от роклите, които нося в момента, които са ми супер удобни. За специален повод може да заложите изцяло на сатеneните рокли, които в момента са страшно актуални. Аз си купих две, една кремава, която със сигурност сте я виждали в Инстаграм. Ако не сте, може да ме последвате и да видите, имам доста кадри с нея. Така че ако имате някакъв повод и искате да бъдете малко по-официални, според мен сатеneните рокли в този период седят супер красиво, супер нежно. Другото, което аз много харесвам и за съжаление си взех само един брой,
са гащеризоните по тялото, такива с къси панталонки или такива с дълги. Те всъщност не са панталони, те се водят клин и лично на мен адски много ми харесват, особено тези, които са от рипс материя, страшно удобни са, не се усещат на кожата и седят много сладко. Аз, за съжаление, си взех само един къс с потник нагоре, който беше от Shein, но той много бързо избеля, много косми му се полепяха, материята просто не беше приятна, така че не ви го препоръчвам, но ако намерите такъв от хубава материя, със сигурност това също е нещо, което може да носите. Категория номер 2 са дънки и еластични панталони. Както ви казах, за мен долнищата, дънки, къси панталонки, панталони, няма как да не си купите нови, поне лично според мен, ако искате да ви е комфортно, трябва да инвестирате. Аз лично си купих само едни дънки за бремени, защото просто аз съм човек, който обожава и по принцип живее в дънки и в периода, в който беше малко по-студено, ги спуках от носене. Да, малко по-скъпи са. Ако ги хванете някъде на промоция, не са на чак толкова високи цени. Например, към сегашния момент има голямо намаление в H&M и имаше дънки за бремени за по 30 няколко лева, което според мен за дънки е напълно нормално, дори ниско цена, така че ако имате желание, винаги може да си намерите нещо подходящо. Аз си взех само едни, които всъщност дори не са с този ластик, който обхваща корема, който също е много удобен, а се водят такива, които са за преди и за след бременност. Те просто се регулират с ластици от двете страни. Бяха ми супер удобни, до ден днешен ми стават, така че лично за мен това беше един голям плюс, защото знаете, че ластика трябва понякога да го съобразявате цветово, защото в повечето случаи той се подава от долната част и не винаги изглежда много приятно, но и такъв вариант според мен ще ви бъде много удобен, така че според мен задължително поне 2 чифта трябва да си купите, ако разбира се не сте бременни през лятото като мен. Друго, което аз си купих, са долнища. Всъщност едно долнище, което е спортно, за вкъщи с такъв голям ластик. Когато си го купих, то ми беше голямо и ластика трябваше да го навивам, но в момента ми е супер и е нещо, което нося от дома, когато е по-хладно и по-студено и не искам да съм с нещо късо. По отношение на панталоните, отново заложих на сигурното и си купих няколко, които са изцяло на ластик. Имам един от Zara, който е в S размер, но ластика е някакси много отпуснат. Дълъг бял, аз много го нося този панталон, той ми е от години. С него е единствения, който можех да преизползвам. Всички други си ги купих наново. Не съм си купувала такива, които са специално за бремени, ами си купих или в моя размер, но по-големени, или в един размер по-голям. Взех един, който е изцяло ленен от H&M с голям ластик в размер L и 2 страхотни панталона от Reserved, които са сатенирани, така по-елегантни, могат да се съчетаят както с маратонки, така и с токчета. Те са в M размер, просто бяха по-широк и са на ластик. Бяха ми супер удобни. Това, което ми харесва при тях е, че хем могат да се използват в ежедневието, хем за по-специални поводи, просто защото са такива по-лъскави и сатенирани като материя. Няколко от вас са ми писали за тях, когато съм качвала сторита в Instagram, но тук искам да ви кажа, макар че ще оставя линк към тях долу в описанието, е, че са страшно некачествени, страшно бързо станаха на топчета, страшно бързо станаха на някакви бримчици и общо взето са носени не повече от 7-8 пъти, всеки един, аз ги взех в 2 цвята и вече стават единствено за употреба в къщи, така че не ви ги препоръчвам, много ми харесваха като идея, като материя, бяха ми много удобни, но просто страшно бързо се съсипаха и освен ако в момента не са ги намалили на 20 или под 20 лева, не мисля, че заслужава да ги купувате, за съжаление. Категория номер 3 са тениски и топове. Както ви казах в началото на видеото, това е може би единствената категория, в която не съм си купувала абсолютно нищо. Всъщност купувала съм си потници, но те са такива, които ще мога да нося и след това. Взех си ето такива базови
топове от Zara и от H&M. От H&M са изцяло памучни, тези от Zara са леко по-лъскави като материя и според мен не са изцяло памук, трябва да видя какъв е състава, но това са топовете, с които може да носите абсолютно всичко. Много са удобни. Относно тениските, аз като цяло нося по-големи тениски и всичките ми стават. Много малко от тях са ми окасяли, но така или иначе аз нося нещо с висока талия, така че не се вижда. И следващо в списъка ми са ленените сетове, в които също цяло лято аз буквално живея и са нещо, което много обичам от преди това. Смятам, че са доста актуални, че седят много красиво, че са много стилни и че могат да се съчетават по различни начини, особено с бейсик топове като този и тениски, за които си говорихме малко по-рано. Така че това, което направих аз, е да си взема 4 цвята различни ризи. Не знам защо до този момент не съм си купувала ризи. Винаги съм носила или някакъв друг тип, примерно. Пак са били ризи, но не са били точно лен. Имам един комплект от H&M, който е от предното лято, но неговата риза е малко по-странна и този път исках да инвестирам малко повече, да си купя нещо по-качествено. Така че ризите съм си ги взимала в стандартния ми размер и ще мога да си ги нося и след това. С панталонките не знам дали ще седят така нещата, защото някои съм взимала в M, някои съм взимала в L и просто не знам накрая какво ще излезе, но седят страхотно за лятото, може да ги носите както с къс панталон, така и с дълъг, има всякакви разновидности. И преминаваме към дрехи за вкъщи и пижами. Това е една категория, за която аз не се бях замисляла, но в последствие осъзнах, че аз вкъщи нямам какво да нося, така че се наложи да си взема няколко неща и за дома. Едното нещо е на спортно долнище на H&M, което е с този ластик за коремчето, няколко клина, мисля, че 4 взех, всъщност 4 клина взех, които са дълги, отново с ластик, и 2, които са под формата на къси панталонки. Взех от Shein и от H&M. Тези от Shein не са с най-доброто качество, тези от H&M една идея са по-добре, но това, което на мен не ми харесва във всички клинове, които аз взех, е, че страшно много им се лепят косми. Аз ви казах, че избягвам да си купувам дрехи с такава материя, но защото поръчвах всичко онлайн, не го бях съобразила и просто това ми беше най-голямата драма в живота. Но да кажа, че според мен адски много си струва да си вземете такива клинове, защото са страшно удобни. Не са скъпи, примерно в H&M са 2 клина за 30 лева, за 20 няколко, в Shein са още по-евтини, така че според мен се запасете, си вземете поне 2 дълги, поне 2 къси, в зависимост от това в какъв сезон сте бременни, съобразете го, но това е една задължителна покупка за мен. Друго нещо, което също много ползвам, са пижами, защото те отново са с такива ластици отстрани и ми е супер комфортно, защото късите панталонки, които имам сега, например, и които съм носила миналото лято, са ми или много къси, или ми се впива горе ластика и определено не ми е удобно, докато пижамите за бремени са и с една по-дългички са като дължина, дори късите панталони. Следват връхните дрехи, за които също няма да мога да ви бъда много полезна, защото единствените връхни дрехи, които аз съм носила, са ризите, които ви споменах, че съм си купила. И в началото, когато беше по-студено, съм си носила мои връхни дрехи. Както ви казах, аз така или иначе си купувам по-оверсайз и почти не ми се е случвало да си закопчавам каквото и да било, освен палтото зимата. И въпреки това, палтата, които имам, са също с коланчета, така че те се регулират, не са с копчета. И може съвсем спокойно и смятам, че дори да бях бременна зимата, щях да мога да си ги нося, защото те са, например, M размер и са малко по-широки с коланче и по този начин ще мога да регулирам, но както и да е, на мен не ми се е наложило. Якетата, които съм носила, когато е било по-хладно, са си били мои, просто са били откопчани, но аз тогава така или иначе не съм имала голям корем и аз така или иначе никога не си закопчавам якета, така че не съм особен фактор. Сега единственото, което съм носила, са
ризите, които отново са били откопчани. Дори аз лично ги ползвах само и само да бъдат комплект с долнището, не че ми е било толкова студено, даже напротив имам чувство, че това лято е страшно топло и просто не ми се налагало дори риза да нося, но да кажем, нали, ми е била от полза, когато се е налагало. Бельо и сутиен е последната категория, след което преминаваме към обувките, която също така имам няколко неща да кажа, ще бъда доста кратка, но за бельото. Това, което силно мога да ви препоръчам да си купите, са ето такива, някъде ще ги оставя на екрана, клинчета от H&M, които са безшевни. Това е било спасението ми и преди да забременея, когато съм с рокли поли, и сега. Аз имам тези клинчета от преди това и ми влезнаха в употреба и сега, защото те са доста еластични. Естествено е хубаво да си ги пробвате преди това, но тях може да носите под всякакви поли и рокли, просто много по-удобно според мен и лично аз се чувствах, когато ги носех. Не ми се триеха краката, чудесни са, не ви прозира бельото, може да се използват за всякакви ситуации, така че това е нещо, което ви препоръчвам да погледнете и да си купите, ако смятате, че и на вас би ви било полезно. Другото нещо, което със сигурност ви препоръчвам да си купите, са 2 или 3 нови сутиена, които да ви бъдат удобни, които да бъдат безшевни и ако искате, може да ги съчетаете и да си купите просто такива, които са за кърмачки. Аз така направих, взех си 2 безшевни сутиена за кърмене от Shein и в момента чакам един нов от Temu, който е такъв рипсен, отново за кърмене, но е много важно да ви бъде удобно. Аз лично много късно се усетих и много късно започнах да ги ползвам. Преди това мога да ви кажа, че нито един от старите ми сутиени не ми става. Стават ми, но много ме стягат. Може би при следващата бременност бих си купила и такива, които са хем свободни, хем са без презрамки, защото с такъв тип потници, например, не може да носите сутиен с презрамки. Не, че не може, просто не е красиво. Така че това е друго нещо, което според мен си заслужава да си купите ново, защото ще ви улесни много повече живота и ще ви бъде много по-комфортно. Продължавам да нося някои от старите, но всеки път ме стяга, всеки път ме стиска, даже някой път се е случвало по път към вкъщи и просто си го свалям в колата, защото не мога да издържа повече и е доста неприятно, така че да, купете си удобни и безшевни по възможност сутиени, с които просто да може да дишате по-лесно. Друго нещо от тази категория, което си купих аз, понеже ходихме на море миналия месец, това са бански за бременни. Също мога да ви препоръчам да си вземете, защото са много удобни, поне за мен са много удобни, както ви споменах във видеото с покупки от Shein. Не са най-красивото нещо, защото са с по-дълбоки долнища. Ако не искате да си взимате бански за бремени, има страхотни варианти за такива триъгълни, които се регулират с връзки. Те са по-плитки, не обхващат така корем. Аз взех и едни такива, които също ми бяха много удобни и смятам, че може и само с такива да ходите, ако не искате да ви закриват и да бъдат толкова обемни като площ и като плат. Така че това е друго нещо, което със сигурност ще трябва да си вземете, ако планирате да ходите на море, защото аз такива с връзки регулиращи имах само едни, които бяха обаче в моя размер и съответно горнището просто преливаше и при всяко едно движение рискувах да се покажа нещо, така че се наложи да си купя нови. И последната категория за днес, това са обувките, като тук отново не мога да бъда добър пример, защото, какво да ви кажа, аз съм човек, който обича да му е трудно и съм страшен инат. Иво постоянно ми обясняваше, че когато съм бременна, трябва да нося много удобни обувки. Искам да ви кажа, че на мен краката ми се надуват, може би от 4-ти месец и може би от 4-ти месец съм плюс един номер и почти нищо, което ми е било точно, не ми става или ми става и страшно много ме стиска. Аз обаче продължавах да си хода с стари кожени маратонки, например, с които едва съм се прибирала и просто краката ми, когато се прибира вкъщи, пулсират. Така че силно ви съветвам да не го правите това нещо, вземете си удобни чехли, джапанки, нещо широко, нещо по възможност един размер по-голямо, с което просто да ви е удобно. Не се старайте толкова да е
най-красивата обувка, не инвестирайте много пари, а просто гледайте да ви е удобно. Едни маратонки, които мога да ви препоръчам с 5000 ръце. Това са ми най-удобните маратонки, които по съвпадение бяха един размер по-големи от това, което нося по принцип. И ми бяха точни, може би с тях изкарах цялата си бременност. Това са New Balance 530, мисля, че беше модела, ще ви ги покажа на екрана. Като преди няколко седмици си купих втори чифт. Аз имам едни, които са стари и сега си взех едни чисто нови, които отново са един размер по-големи. Мога да ходя с тях спокойно. Те са с мрежичка, прохладни са, подходящи се за лятото. Има един модел, който също ми беше много удобен на Adidas Ozweek Go. Също ще ви го прикача някъде на екрана. Но той беше моя размер и така по-не ми беше удобен, но него също много носех. Всякакви чехли, Birkenstock също много носех. Това ми бяха най-носените чехли. Едни сини с пухчета, но за съжаление всичко останало просто ми беше малко и ме стягаше. Между другото, скоро се замислих, че аз сандали нямам. Може би беше хубаво да си купя, макар че не знам колко биха ми ставали след това, но да, може би за следващото лято ще се организирам да си купя едни сандали, но като цяло съм човек, който винаги си купува някакви по-неудобни обувки и винаги след което го започна да ги нося, съжалявам. Но да, това мога да ви дам тук като съвет. Знам, че не е нищо кой знае какво, но просто това е моя личен опит. И така, приключихме с всички категории. Не знам колко дълго е станало видеото. Надявам се не много. Надявам се да не съм ви оттъкчила до безкрай. И се надявам все пак да съм ви била полезна и да може да си вземете нещо като съвет, като препоръка, като вид артикул, който съм си купила аз, каквото ще да е. Ако е така, ще се радвам да ми напишете долу в коментар кое ви е било най-полезно или има ли нещо, за което не сте се досещали. Много благодаря, че останахте до края и гледахте това видео. Чао от мен и целувки!